3 предупреждения, които трябва да знаете преди молитва. Непременно трябва да ги знаете. Много хора се молят, но не знаят, че има начини на молене, които Бог изобщо няма да чуе. Ако искате Бог да изслуша молитвата ви, трябва да знаете тези 3 предупреждения. Първо, не се молете, за да ви видят другите. Показва и когато се молите, не бивайте като лицемерите, защото те обичат да се молят стоящи по синагогите и по ъглите на улиците, за да ги виждат човеците. Матей глава 6 стих 5. Молитвата е интимно общуване с Бога, а не представление за пред хората. Второ, не превръщайте молитвата в списък с желания. Позволено е да просите от Бога, но не само за да задоволите собствените си егоистични желания, а за да се изпълни Божията воля. Господ Исус ни учи. А вие се молете така: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Матей глава 6, стих 10. Трето, не се молете само с искане, като ви липсват разум и покорство. Бог казва, в молитвите си хората винаги казват: Боже, моля те да направиш това и онова, моля те да ме напъстваш в това и онова, моля те да подготвиш условията за мен. Може би Бог няма да подготви подходящи условия за теб. Ще те накара да изтърпиш тези трудност и ще ти даде урок. Ако винаги се молиш така: Боже, моля те да направиш приготовление за мен и да ми дадеш сила, това е крайно неразумно. Истински ефективната молитва е със сърце, изпълнено с страхопочитание, покорство и упование, а не като използвате Бог като инструмент за задоволяване на собствените си желания. Ако желаете да застанете пред Бог с страхопочитание, покорство и упование, не мълчете. Амин. Нека и вашите любими, близки и приятели чуят това напомняне. Ако искате да научите за практическият опит и пътя на молитвата, следвайте ни и ми напишете на лично съобщение, за да се присъедините към групата за изучаване на Божието Слово. Нека заедно да изучаваме Божието Слово и да открием пътя, тикуване в Неговите слова.